Какво ти е мнението за българският елит? Има ли истински вид персони у нас? С измеренията на нашата малка държава, вероятно имаме някакви хора, които се открояват с кариерата си най-малкото. Предполагам, че би трябвало да са доста, може би, по-богати и по-дистанцирани от не VIP и не елита, но това не става в България. Така ли, че с шоу-бизнес не виждам някой много да е забогатял. Все още имаме хора, които са забогатяли с престъпна или друга дейност много повече, с много по-хай, много по-така, дори тяхните приятелки, отколкото една, да кажем, известна жена. Не може да си позволи този стил, този начин на живот, така че чак такъв VIP няма. Но имаме изобилие от популярни хора за сметка на което не е лошо също, защото дава хляб на много хора. Много хора си изкарват хляба с това. Още повече това са хора от провинцията, които получават шанс да живеят и в столицата. И то не е чак толкова зле. Така че имаме. Някакъв бизнес имаме все пак. Албена, много ми е интересно, защо толкова не ги обичаш тия фолк певици? Говори се, между другото, че преди доста години си искала да станеш фолк певица, но не са те одобрили и затова ти сега постоянно ги оплюваш. Не, аз тотално нямам никакъв глас, така че просто би било изключително неразумно от моя страна да искам да ставам каквато и да било певица. Не е вярно. Аз даже съм правила фолк предавания много време, така че никой нищо не ми е отказвал, но точно покрай тези предавания аз имах такъв допир с тези жени, както ти сега с мен водиш интервю по същия начин, нали? Ги виждам на живо. Наистина прекалено примитивни са това жени. И не смятам, че трябва да им се дава чак така безцензурно те да излизат със своята примитивност. Наистина налагат един недобър вкус. Никой наистина не е задължен да се роди с кой знае какъв вкус, но трябва да има имиджмейкъри, има хора, които да следят за това нещо. Просто не може така. Не уважавам такова. Човек трябва да работи не само над визията си. Прочети нещо, направи. Поинтересувай се, създай си този стил. Пред очите на хората не може да си чак толкова прост. Колкото и да си кръчмарска певица, те наистина пеят в ужасни условия по кръчмите. Аз също хода по тези заведения и ги виждам. Това е ужасен тежък труд. Толкова часа през нощта сама жена между пияни мъже, които подвикват, подсвиркват и така нататък. Тежко е наистина, но все пак трябва да се отделя някакво време и да се поработим малко над себе си. Те дават интервюта, появяват се някъде. Не може. Трябва да се грижим и за визията си, и за говора си, за всичко. Така че затова не ги уважавам, защото някакси масово ни заливат с нещо, което не са се постарали да го изкусорят. Албена, кой ти е най-неприятен и защо? Чак много неприятен като личност, като че ли... Не, нямам изключително някой. Не, мисля, че някакси наравно с всички. Ето сега ме питаш и не ми изплува нито едно име в съзнанието. Добре, за кой с най-голям кеф ще си правиш материал? Това зависи от самия материал. Когато дойде един страхотен суров материал с някой, който безумно се излага, просто удоволствието е невероятно. Мога да те уверя, че в монтажа стават такъв смях и такива неща могат да се чуят като коментари, че просто ако това бъде излъчено, не знам, сигурно ще избием всички рейтинги. Колкото е по-добър самия суров материал, толкова ми е по-приятно. Колкото и да е известен човек, ако материал за него е скучен и няма нещо, за което да се захванеш, не е интересно. Не е интересно не само за мен и за зрителите не. Така че зависи от човека. Има хора, които много са се излагали. Понякога с твоите репортажи разбумваш духовете на цяла България, както стана примерно с материала с Бареков. След това той опита ли се да се свърже с теб? Заплаши ли те? Не, ние го потърсихме за коментар. Той обаче бягаше и не каза нищо. Нито в своя защита, нито срещу нас. Но сме го потърсили за коментар, да му дадем все пак възможност да се изкаже. Макар че то не, че има много какво да каже. Аз не го обвинявам, защото срещу такъв видеоматериал просто няма какво да кажеш наистина. Но той не пожела нищо да каже, че не ме търсил, не ме заплашва. Всъщност заплашвали ли са те? Много. Особено като започна предаването, смених сигурно 4-5 телефонни номера. Те моментално се откриваха. То бяха едни невероятни изтезания, които ми разказваха по телефона. Сега вече спрях. Добре, как така ти казват, обажда ти казва, здравейте, Албена Вулева, ти кажеш, на телефона. Виж какво, ако те вида, ще те... Ма не ако те вида, те просто направо вече идвам. Даже пред теб съм, не ме ли виждаш. Сега ще те убия, не знам какво, не знам що. Много звъняха, да. Но аз накрая се научих и аз да им звъня обратно, да им казвам същото и вече престанаха, просто никой не се обажда. Даже са идвали и изпращали са хора пред телевизията, които да ми обясняват колко това е нездравословно, което правя.
И аз се питам, кажете, кой е засегнатия човек, да го оставя него на мира, нали? Що толкова е опасно, кажете, никога не казаха кой точно е. Така че се наложи всички да продължат да участват наравно. Не, че съм имала намерение да спра, аз си знах, че ще ме заплашват. Даже ходих с доста сериозна охрана първите 2 години, сега вече не чак толкова. Но престанаха. Да свиква се всяко чудо за 3 дни. Какво стана с делото, което заведе срещу Слави Трифонов? Случи се това, което можеше да се предвиди да се случи. Той се криеше в продължение на 3 години много успешно и най-накрая делото беше прекратено поради изтичане на давността. С една дума, нищо. Но все пак той имаше една оправдателна присъда в районния съд в Балчик. Те отмениха. Предполагам, че си платил каквото трябва човек. Платил е за адвокат, изтровил си достатъчно нерви. Както тя каза, бил е много зле психически, че са казали по вестниците, че ще го водят с белезници. Смятам, че си платил все пак за неприятностите, които ми е причинил с подобни такива. Колко дела има заведени срещу теб? Успял ли някой до сега да те осъди? Пробва Стефан Дионов преди време да ме съди за клевета. За съжаление, не знам кой го беше излъгал. Няма такъв член в наказателния кодекс, който да може да бъде приложен спрямо това, което се случва в сигнално жълто. За съжаление, просто не съществува такъв. И делото му беше просто, дори не започна делото, беше отхвърлено от съда. Иска му. Така че, може би по тази причина хората са консултирали и знаят, че просто няма как. Ние не ги казваме нещата, аз не случайно съм учила толкова време, не ги казваме така, че да може някой в съда да ни после привлече. Просто си има начин нещата да се говорят, за да не те подведат под съдебна отговорност. Иначе предполагам, ако можеха, щяха да ме съдят. Което пак няма много да ги удовлетвори, защото пък и да ме осъдят. Какво от това? Ще ми се извиня публично, ще ги обидя. Пак ще ме съдят 3 години. Какво толкова? Глобите трудно се събират.